това е втория клип. Така, да върнахме се с втория клип. Ето, вижте ги. Глътнах бомбон. Вижте ги. Той готна бомбон. Глътнах бомбон. Който се смучеше. Колко той се топи. Аз го бях сдъвкал малко, ама... Хайде в наша блок. Пак ми каква история. Хелп, извикайте ли не как ме чух? И ще бъде до 2%, защото в момента имам 4%. Или извикайте пожарна да се натъпча с вода. В нашия блок. Така, Какво ще кажете в нашия? стълбада на пожарна в момента, чакайте. Ама пожарната, ела тук, защото един готна бомбон да се нагълта с вода. Кажете. Хайде, не към мен. Чакай, къде отивате? Къде отивате? И в момента трябва да вървете така. Аз в нашия блок. Вие не виждате, обаче трябва да се стукам единия крак. То ние не сме обиколили нищо. Има много малко бомбони. Трябва да се стуркам крака. Айде, Радо. Това е потъна. Тъкмо това ще ми оправи киселица. Трябва да повръщам вечер. Айде, ехо. Няма да ходим там, бе. Там вече бяхме. Къде отивате? Не ми се да бях като вас. Нали? Колко ти може бомбон? В момента не знаете как трябва да върва. Вижте го него с каква маска е. 16 етажните. Айде, покажи на твоята маска е. О, виж на майка. Не Марина, той ме питай къде се мърдам, бе. Това не сте го чули? Чао!